ти си изтиснала така. Слагаш ги отвън качулката. Не бях изтъжи отвън качулката. Марията ми вика, ще вода на меките скали, викам, искате да въйба ли? Мамайко! Мамайко! Небето! Няма, няма, давай, давай! Няма, няма, няма! Няма друга пътека! Една богомолка има тук. Идвай, тя не е... Не е толкова опасно. Та загуба аз. Ще минеш, айде, айде, по-бързо. И като се намериш, трябва да се загубиш. За да може да се намериш пак. Иначе къде да се намериш, като не си се загубил. Куда се намери? Не ли ми говори на къба? Там някой си прав палатка. ПВЦ и поливинил хлорид и вожал кораб и куми маркупчи, хладилници, кинкета, гуми. Гуми казах ли? Знаеш каква палатка има? Малко се завиши така.